Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили на електронната поща, скъпи приятели. Полина Кирилова повдига една много интересна тема за съперничеството на пилотите вътре в един и същи отбор. Да, Формула 1 е отборен спорт. В този отборен спорт общо взето винаги има един първи пилот. Екипната работа често пъти води до това отбора да подкрепя първия си пилот. Но според нейните наблюдения тази година наблюдаваме по-скоро съперничество между двама пилоти в един екип, отколкото отборна игра. Вижте, във Формула 1 винаги е имало от една страна състезания между отбори, които по един или по друг начин подкрепят винаги водещия си пилот, и от друга страна вътрешна битка във всеки един от отборите. Дори тогава, когато изглежда, че един отбор твърдо стои зад лидера си, обикновено втория пилот, хората, които са свързани с него, се опитват да бъдат по-близо до лидера или да вземат тук и там победа. Мисля си, че тази година наистина започна като един двубой вътрешно отборен между пилотите на Red Bull, но постепенно Серхио Перес загуби силата си по много причини, според мен, не на последно място и заради така собственото си свръх очакване, че ще успее да победи тук и там Макс, но не мисля, че това е нещо, което се контролира или по един или по друг начин трябва непременно да бъде лошо за отбора, защото стремежа на всеки един пилот е да покаже максимума, да се сравни със своя съотборник. И това, което виждаме в голяма част от отборите, ако оставим на страна, нали, лидерите, в някаква степен има една вътрешна битка още от миналата година, да речем, в Мерцедес. По същия начин стоят нещата в Ферари, защото Сайнц е стабилен, окей, може тук и там да няма скоростта на Шарл Люклер, особено в една обиколка, но като цяло той винаги и се стреми да бъде по-добрия от двамата пилоти, спечелил повече точки, натрупал повече километри и така нататък. Така че това е един спор вътрешен, който освен всичко друго, тя е много внимателно да се контролира от ръководството на отбора, за да не се случи така, че ти да демотивираш втория си пилот. И затова трябва да оставиш възможност винаги на втория си пилот да бъде в силна кондиция или поне в едно очакване да постигне някакъв резултат. Мисля си, че примерно Тото Волф играеше много добре тази игра с Валтери Ботас. Валтери Ботас в началото на всеки сезон до един определен момент е новия Ботас, нали, човек, който ще се бори с Хамилтън. Постепенно обаче резултатите дори разубеждават самия пилот, че той може да направи същото. Сега според мен с Перес в някаква степен започва да се случва същото. Той усеща, че окей, вече и точково няма как да се бори с Макс, но трябва да стабилизира карането си най-малкото, ако иска да остане в футбола. Трябва да вземе максимум от всяка една ситуация, която възниква пред него, и нещата работят по този начин. Не мисля, че в крайна сметка нещо ново се случва. В миналото, когато в големите отбори имало по трима пилоти, нали, винаги е имало един лидер, обикновено отбора е подкрепял него, дори има, нали, толкова случаи в историята. Пилот от отбора спира, лидера се качва в неговата кола и продължава, или в хода на тренировките си разменят колите и така нататък. Така че да, това е отборен спорт, но изграден от индивидуалности, които трябва доста внимателно да бъдат пазени. Никога няма да забравя едни думи, които ми каза Рон Денис преди много-много години, по време на едно представяне в Херес. И говорейки с него, го попитах за политиката му относно първи и втори пилот, защото Денис не искаше това по никакъв начин, никога не го афиширал, че има изобщо някакво предпочитание към някои от двамата си пилоти, макар че винаги това се случваше, както и в Уилямс, впрочем, но в Уилямс наистина имаше сблъсък често между двамата пилоти. Но тогава Рон Денис ми каза, не, никога не можеш да обявиш, че един пилот е първи пилот и имаш втори пилот, защото това значи да кажеш, че тук имаш първи инженер с по-добрите механици, тук имаш по-слаб инженер с по-второкачествените механици. Ти не можеш да кажеш това. Тези хора трябва да са еднакво мотивирани и дори да се състезават помежду си, за да имаш успех. Сега вече механизма, по който ти контролираш тази вътрешна борба, е изключително сложен и това е едно от големите умения на добрия тим шеф. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.